Здравейте, приятели! Днеска ще ви покажа как да монтирате камера за предно виждане в този Volkswagen Touran. Ето е камерата. Понеже е нормална, обикновена камера, ще я монтирам тук под номера точно. Сваля тук тая решетка. Сега ще ми е по-лесно да прикарам кабела. Сега ще го вкарам тук вътре и ще го издърпам от горната страна. И сега от тук бъркам и просто хващам и го издърпам. Ето е предната камера. За да влезе кабел от предната камера в купето, трябва да сваля акумулатора, защото муфата е зад него точно. С десятка. Тук има един винт също трябва да се разви, който държи акумулатора. Ето го. Ето е вътре муфата. Оттам трябва да влезе кабела. Ще използвам тая дългата отверка. На нея стиксо ще прихвана кабела за камерата. И с течен сапун цялата отверка. Да може да влезе по-лесно кабела. И сега, ето, ще го издърпам от другата страна. Ето отверката се вижда тук от тази страна как е излязла. Там през муфата.
Сега ще дръпна кабела. Това е кабела. Ще го прекараме тук отдолу да мине. Между тук до акумулатора. Сега ще го дръпна от другата страна. Това беше. Слагаме го тук надолу, го набутваме. И може да върнем акумулатора и сме готови. Сега ще вържа тук всичките кабели от камерите, от микрофона и ще ги кача горе до мултимедията. Включвам главния захранващ кабел. Хубаво го притискам тук. Това е кабела за 4 камери. По цветове. Ето ги. Туарана няма бутони на волана за усилване и за намаляне. Сега ще тествам задната камера и предната. Задната. Ето и предната. След 10 секунди тя сега се изключи. Ако ви е помогнало видеото, може да ме последвате във Facebook на Стивън Ауто или на моя YouTube канал. Благодаря ви.